Здравейте, приятели! Ето, че и малък Сечко вече се изнизва и за нов живот напира пролетта. В радостта ми от това усещане за пролет мога дори да го обърна на поезия, но това на шега. Още по-хубаво е обаче, че отново сме заедно и ще говорим за промяната и вдъхновения труд и за собствените ни усилия да разчитаме ума и сърцето и да търсим любовта и истината. И днес ще го направим по един много достоен начин, защото в студиото на телевизия Видин е доктор Светла Балтова. Кардиолог, ревматолог, но от години се занимава с интегрална медицина и астрология. И всичко това започва с учението, от учението на големият български духовен учител Петър Дънов. Добър вечер, казвам на доктор Балтова. Разбира се, много благодаря, че откликнахте на нашата покана. И да кажете, какъв е повода всъщност да дойдете във Видин? Един от поводите е точно вашето предаване. Да. Освен това, имам среща с приятели във Видин, и които са последователи на учителя Петър Дънов. Освен това, ще имаме... Сега има подготовка за житният режим. И да. Също така ще има кратко интервю в радиото. Събеседване, да. И като стана дума, че всъщност всичко тръгва от учителя Петър Дънов. Кога беше вашата първа среща? Как се случиха нещата? Разкажете ни накратко да чуем началото на вашия духовен път. Началото беше през далечната вече 83-та година и тогава имах нужда от така един по-друг поглед върху човека, върху действителността, върху екзистенциални въпроси, какво е живота, какво е смъртта, какво е човекът след едно сътресение в дома ми. И тогава започнах да търся и други източници, освен официалните тогава. Това беше тоталитарно време. И освен другите източници, до които достигнах, всъщност беше това на учителя Петър Дънов и неговите книги ме завладяха не само с този особена сила, която има неговото слово, а и като наука за човека. И тук професионалният ми интерес се събуди. Тогава започнах да събирам всичко, което той е казал за човека, за здравето. И така направих една книга сборна «Здраве, сила и живот». Понеже в следващите години имах възможност много да пътувам в чужбина, като правя курсове по паневритмия и в последните години и семинари по холистична медицина, основана на знанието, дадено от учителя Петър Дънов, съумях да видя, да сравня, че това, което той казва, е много модерно, много съвременно и съвременната медицина, холистична, цялостна или алтернативна, ако трябва да я наречем така, догонва тези неща, които той е казал преди един век, а също така и науката доказва някои от неговите твърдения. Едно такова твърдение негово е, че сърцето влияе на ума, а не обратно. И всъщност това вече е ясно. Неврофизиологията и неврокардиологията доказват това нещо. Да, напоследък всъщност доста такива потвърждения има и уверено науката върви по пътя на това действително да докаже тези твърдения в други духовни учения. Да, точно така е. Древната философиите от древността сега вече намират общ език с най-съвременните научни открития, каквато е квантовата физика, например. И много големи авторитети, квантови физици, ни казват, че мозъкът ни е свързан с космоса, че мозъкът, невроните, нервните клетки работят на базата на светлина. И всъщност това потвърждава нещо, което учителя Петър Дънов много поетично казва преди един век. Казва, колко пъти трябва да ви казвам, че вие сте светлина, от светлината сте излезли и пак там ще се върнете. И трябва да я дъвчете. Да я посрещате, да я дъвчете. Да я посрещате. Да, това действително аз го приемам като
да не кажа революция, защото тя сигурно се свързва с други неща, но действително... Еволюция, да, то е еволюция. Еволюция, да, на съзнанието. На съзнанието, да. Това точно също така. Е доказано, че има еволюция на човешкото съзнание. Има наука за съзнанието, теория по-скоро за съзнанието, и двама много големи учени, това е един английски професор по физика и математика с Роджер Пенроуз и един американски лекар Хамеров. Те са автори на така наречената теория за съзнанието, която показва, че съзнанието ни е свързано с... Ние комуникираме без да го знаем с космоса, буквално. Има едни много малки частици в нас, в нашите неврони, микротубули ги наричате, да. Наночастици, наноструктури, които общуват с светлината. И светлината е носителя на знанието, което ние получаваме. Това е доказано от физиците. Да, да. Действително, човек, когато чете книгите и беседите на учителя, той непременно ще се впечатли от тези негови твърдения, които може би тук само преди десетина години на много хора са звучали странно, да. Да. Но сега вече действително има толкова потвърждения и аз действително се чувствам се по-особено някакси, да не кажа щастлива, от това, че именно науката доказва това, че невидимият свят е край нас и че невидимият свят всъщност има огромно значение и огромно влияние върху да. Нас като структури, човешки тела. Добре, аз предлагам, за да сме полезни сега в този сезон и учителят говори много за енергиите на природата точно през пролета, предлагам да започнем наистина с житния режим. Нека да разкажем на зрителите какво представляват житния режим, как се изпълнява, кога, какво се случва, какви са резултатите. Да. За да започнем да. От храненето все пак. Това е нещо, което да. Всеки ден по три пъти поне ни се да. Случва. Човекът е част от природния годишен цикъл и е хубаво, когато се движи синхронно с природния годишен цикъл. През зимата ние сме... човекът консумира по-тежки храни, които му дават повече енергия. И същевременно се движи по-малко. И така в организма се натрупват доста отпадни продукти. През пролетта на 21 март, когато е пролетното равноденствие, астрономически и астрологично е новата година, започва новата година. Тогава всъщност идва нова вълна от прана, от жизнена енергия от Слънцето и е хубаво организмът ни да е изчистен, причистен, за да може да я приеме. Всъщност това е и смисъла на християнския пост, на Великденския пост, който е най-дългият, най-строгият. Пречистването на организма. А учителя Петър Дънов е дал една диета, 10-дневен житен режим, при което житото е основна храна. Житото е в 100 грама жито се яде на ден. То трябва да бъде непокълнало, или сурово, или леко накиснато във вода, или много леко сварено. Много леко сварено за хора, които нямат зъби или не могат да дъвчат. Но иначе само накиснато във вода е добре. Тези 100 грама жито са напълно достатъчни, за да изхранят организма. Те имат достатъчно жизнена енергия. Поначало за житното зърно той казва, че има такава беседа, житното зърно. Да. Той казва, че това е емблемата на Христа. Защото житното зърно представлява човешката душа, заровена в материята, която се стреми към Слънцето, към Създателя си и покълва, расте нагоре и след това си жертва, като дава класове, дава клас, този клас е ожънат, смелен, направен на хляб, т.е. този цикъл на стремежа към светлината, материята, стремежа към светлината и жертвата, се съдържа в житното зърно. Искам да казвам го това, защото житния режим не е само диета, която се отразява на физическото тяло, тя ни обновява всякак, умствено и душевно. И така, 100 грама жито на ден, накиснато или леко сварено, се разделя на 3 порции и консумираме сутрин, обед и вечер. Много е полезна водата.
вече от чисто медицинска гледна точка, водата, в която е варено житото, се отразява много добре, като се пие, на нервната система. И всъщност целогодишно, когато човек има нервни неразположения, може да пие житна вода. Освен това, към това се прибавят няколко ореха, 6-7 ореха, 2 ябълки и мед, около 100 грама мед. Така щях това да отбележа, така, че това така съм го чела и чувала, че е с ябълка, орех и мед. И мед, да. Това са продуктите. Има едно много хубаво филм, че аз видях миналата година на доктор Емилова, която е известна, може би най-известният български нутриционист, която обясняваше много точно и добре защо това съчетание е толкова пречистващо и полезно. Но трябва да кажа, че това са есенциални храни. Всъщност храни, които дават енергия на организма, а не отнемат. Храните, които консумираме общо взето, като консумираме, казвам, общо ние хората, през зимата са обикновено месни или тежки тестени изделия и те всъщност отнемат от енергията на организма. Всъщност доказано е, че една трета от енергията в човека отива за храносмилане. И затова всъщност, когато човек е болен, най-добре е да започне с гладуване, само с приварена вода. И тогава той ще съхрани енергията си, за да може неговите лечебни клетки, клетки-лечители бихме могли да кажем, да могат да действат, да го лекуват. И така, житният режим започва най-напред с едно настройване. Т.е. добре е най-напред човек 2-3 дена да яде по-лека храна, за да може да по-лесно да премине през режима. Обикновено на втория ден се явява така наречената лечебна криза. Тя може да се прояви с главоболие или с някакви други оплаквания. Ако те са бързо преходни, това е нормална лечебна криза. Но ако има вече по-дълготрайни някакви неблагоприятни явления и симптоми, трябва да се прекрати житния режим. Поначало за него учителя Петър Дънов казва, че той е пост на ума и на чувствата. И ако той ни прави изнервени и така склонни к раздразнителни, защото сме гладни, тогава по-добре е да го прекратим. Това не е само диета за отслабване, както много хора смятат, че е. Но трябва да кажа, че от собствен опит, че в тези дни наистина умът работи много, много ясен, бистър е умът ни. И когато преминем тази лечебна криза, сме наистина много работоспособни, много жизнени. Защото всъщност ние сме получили от тези храни енергия, а не сме, не сме изразходвали. Трябва малко повече воля, може би. И както обяснихте, ако резултатите не са толкова драматични, така да кажа, нали, за нашите усещания и за това как усещаме себе си. Ефектът е страхотен, аз съм го правила. Да. Има състояние, има болести, с които трябва първо да се консултира човек с лекар. Например, едно такова е диабет, тиреотоксикоза, ендокринните заболявания, които трябва да се правят, ако се правят, под лекарско наблюдение и контрол. И пак казвам, до получаване, ако има някакви неприятни резултати, трябва да се прекрати режима. Иначе, на 10-я ден става така нареченото отпостване с така наречената ангелска супа. Ангелската супа, това са просто варени картофи. Да, варени картофки с водата, леко подсолена, и това е едно от най-вкусните неща, които човек яде след като е бил 10 дена на житен пост. Да. Един ден или два, просто за преход. За преход да. Към все пак малко по... Един ден, а след това постепенно трябва да се внасят вече обичайните храни. А не изведнъж да започнем да се... Да. Това, което, наистина и доктор Емилова, и при нея съм ходила няколко пъти, и тя, нали, препоръчва, има захранване. Захранването е много важен процес. Да. Който защото ако захранването не се направи както трябва, може да има обратен ефект. Както е причистен организма, стомахът вече работи на един по-улекотен режим. И ако както сме изгладнели, изведнъж се натъпчим с едно парче, едно, две, три парчета пица, ефектът ще бъде... И болка, а и така наречения йо-йо ефект е гарантиран. Да, спад. Ако човек, разбира се, това му е била целта, да отслабне. Ами, добре, аз си мисля, че след всичко това...
повече хора биха се заинтересували да се опитат и да направят този житен режим, защото наистина той не само пречиства тялото, но и духа, и нашите други енергийни тела. Да, само трябва да вметна, че тази година, понеже житния режим започва от 2 февруари, може да се направи на следващия месец, също от 2 март. А освен това, такъв режим човек може да прави целогодишно. Когато има проблеми, има много приятели, които когато имат проблеми, ги решават по този начин. 10 дена на жито или може да е по-малко дена, но тогава някак си човек става, добива повече яснота за себе си и за живота си. Така че, да. Да, значи, да, 2 февруари е отминал, но от 2 март спокойно могат да направят 10-дневен. Тъкмо там и преди паневритмията, за която ще говорим по-нататък. Добре, да продължим за енергиите на природата. Защо учителят препоръчва всяка сутрин да се излиза половин час преди изгрев и да се гледа 2 минути в слънцето, да се диша, да се играе паневритмия и така нататък? Каква е енергията на слънцето за нас, хората? Какво ни дава? Ние просто не бихме могли да съществуваме, ако я нямаше тази светлина. Посрещането на слънцето е много-много древен обичай. Нашите прадеди траките са били също последователи на, да го наречем, слънчевия култ. Поначало траките са златарите на Европа. Те са, доказва се вече, че те са обработвали, умели да обработват златото, както никоя друга цивилизация по това време, хилядолетия назад. А в древността всяка планета или светило се е свързало с определен метал и златото е метала на Слънцето. Така че културите, храмовите, които са били посветени на Слънцето, в тях се е почитало особено много златото. И всъщност орфевият култ също е свързан с посрещане на Слънцето. Тоест, от древни времена хората са знаели, че това е източникът на живот за нас, хората. Сега има едно изказване, впрочем ще го свържа на учителя Петър Дънов. Той казва, човек може да издържи без храна, да кажем, седмици или месец, без вода няколко дни, без въздух няколко минути. Ако клетките бъдат лишени от слънчева светлина, т.е. ако тя изобщо престане, те могат да издържат секунди. Т.е. светлината на слънцето е фактора, който е необходим за нашите клетки. Доказано е, че ние имаме в организма си един трансформатор на слънчевата енергия. Това е пиниалната жлеза. Тя се намира, се проектира тук или някога, или е наричат в духовната наука третото око. Всъщност обаче се доказва, че там се извършва под действие на меланина, хормона на тази жлеза. В организма ни се извършва един процес, подобен на фотосинтезата при растенията, т.е. превръщане на светлината в енергия. И тази енергия, колкото и да е малко, тя отива за работа на митохондриите в клетката. Митохондриите, това са енергоцентралите на нашите клетки. И така, науката още веднъж доказва защо всъщност е толкова важно да се посреща слънцето. Учителя казва, че когато ние застанем на изгрева, още на зората, когато слънцето не е изгряло, един час преди изгрева, то влияе върху нашия мозък. Един час след изгрева влияе върху емоционалното ни състояние, и след това до обед влияе върху стомаха, върху цялостното ни здраве също, върху физическото ни тяло по-точно. След обед вече слънчевата енергия няма тази, тя не носи тази жизнена енергия, праната. Тя има топлина и светлина, от които може да си ползваме. В тази връзка трябва да кажа, че хората, които се печат по цял ден на плажа, примерно, не придобиват особено много нещо. Така че слънчевата енергия... Да, жизнената енергия, която праща слънцето, праната. И паневритмията всъщност е един слънчев танц. Тя е посветена точно на слънцето, на това човешкият организъм да се постави в такова приемателно състояние, че да приеме тази енергия, да я освои, да я разпредели по цялото тяло и същевременно да се отведе в земята тази енергия, която ни е излишна. Да. Ами, добре, сега да поговорим за паневритмията. Да.
тя е съобразена, аз всъщност трябваше да спомена по отношение на Слънцето, че да. Природният годишен цикъл, това е диалога между Слънцето и Земята, защото той четирите сезона се обославят от позицията на Земята спрямо Слънцето. И в него има четири повратни точки – пролетно и есенно равноденствие, лятно и зимно слънцестоене. Паневритмията е съобразена с този природен годишен цикъл и тя започва да се играе на 22 март, да, да. Ще да кажа август, да. Когато е пролетното равноденствие. Тогава цялото енергийно тяло на Земята по нашите географски ширини е в рецептивно, в възприемателно състояние, готово да поеме нова слънчевата енергия. Това се случва и с нашето енергийно тяло, с човешкото енергийно тяло, което е част от полето на Земята. В науката, духовната, то се нарича етерно тяло. Етер е израз, който е използван и от Нютон за една много финна енергия, за праната, както го наричат индусите. И всъщност от сутринта до обед ние както по това време, от пролетното равноденствие до лятното слънцестоение, ние както и растителния свят сме отворени да приемем тази слънчева енергия. Слънчевият възел е основният приемател и разпределител на тази енергия. Всичко в природата расте и се развива. Ние можем да го видим в растителния свят. Всичко цъфти, избоява. Това се получава и в човешкото тяло. То се зарежда с енергия като за цялата година. И движенията на паневритмията, те са универсални. Те не са сложни. Те позволяват да бъдат изпълнявани от дете, от децата и от много възрастни хора. Така че те могат да бъдат изпълнявани от здрави и от болни хора, така че те могат да бъдат полезни за всеки. Това е един метод, според мен, от моята медицинска гледна точка, това е един метод, който има изключително значение за здравето и като профилактика на заболявания, и като лечение, изцеление. Физическо и психическо. Но трябва да се играе редовно, говорим, нали? Защото всички знаем, там събират се, нали, дановистите, да. Бялото братство, да. На Рилските езера, там има събор, но ние това трябва да го правим редовно, всеки да. Ден от 22 март до 22 септември. Да. За да и има... всъщност не би трябвало това да бъде практика, отнасяна само към дановистите. Аз виждам като една от моите задачи да мога да допринеса паневритмията да се практикува от всички. Защото тя няма религиозен характер, така както някои се опитват да й придадат. И в никой случай няма да направи хората дановисти. Тоест, тя не... човек като практикува паневритмия, това не значи, че непременно той трябва да се запознае дълбоко с учението на... с философската страна на учението на Петър Дънов. Ако пожелае, да, но не е задължително. И както йога, както когато човек практикува йога, той не учи веданта непременно. Даже много малко от хората учат веданта, които са йоги, така да ги наричем. Така че тя е добре да се практикува редовно. Може да не бъде всеки ден, но поне един или два пъти седмично. Има едно много хубаво и много добре аргументирано изследване на доцент Людмила Червенкова от Национална спортна академия, която доказва с международни тестове, сертифицирани международни тестове, че дори хора, които един път седмично изпълняват паневритмия, при тях се наблюдава изключително позитивно влияние върху психичното им състояние, адаптивността към стрес, подобряване качеството на живот, подобрена самооценка. Тоест, ние ставаме по-успешни, вярващи в себе си и се справяме с стреса. Дори само един път седмично, ако се практикува паневритмия. Да. Така че тя е една здравеносна българска практика, която аз бих искала много да намери повече място. И да. В училищата, да. Защо не да, да се говори на съответното ниво да. В министерството, защото аз мисля, и ако не се лъжа, има училища, в които се играе, но те са сигурно изключение. Ако да. Би било една всеобща би било добре. Практика, да. Би било прекрасно. Някога е направен такъв опит и дори е започнат проекта,
Но това е било 43-та, мисля, година и вече при идването на комунистическото управление той е прекратен. Да, така че може съжаление. Би... Да. Да, тогава спират твърде да. Много неща. Промените са огромни, за съжаление. Ами, нека да кажа тук на зрителите и това, че може би знаят, а може би не, че и във Видин се играе паневритмия всяка сутрин, разбира се, да. 22 март, всяка сутрин на плажа край Баба Вида има група, играе се, а тези, които никога не са играли, но имат желание, на тях бих могла да кажа, че има и групи за съвсем начинаещи, които води една треньорка да. По волейбол, Снежана, да. Снежанка Гечева. Да. Да, и при проявен интерес от ваша страна, може да я потърсите на телефон 0896-65-17-38. И още веднъж 0896-65-17-38. Стремим се, разбира се, да сме практични да. И полезни в този да. Смисъл. Отбелязвам, има такава група, поне 10-15 човека се събират. Аз да, имах да. Период, в който ходех редовно, след това не толкова, да. Нали? Но, но знам, че наистина деня е зареден различно и преминава прекрасно. Да. Ако съм била там да посрещна изгрева да. На Дунава с хората и с музиката и танца и да. Песните на паневритмията. За това, разбира се, говорим да. Така и я препоръчваме. Точно така е. И дори ако хората имат желание и пропуснат този предварителен курс на обучение, да. Те могат да отидат при групата, точно при Снежанка Гечева, и да се включат, да бъдат обучавани в хода на самата паневритмия. Тоест никой няма да бъде отхвърлен. Да. Стига да има желание. Стига да. Да има желание. Ами добре, да продължим по-нататък за така благотворното влияние на пролетта според учителя, който препоръчва наистина много терапии, с които можем и да се лекуваме, и просто да се пречистваме, да се енергизираме. Да. За него той твърди, нали, че най-добрите месеци всъщност за тези практики са април, май и юни, евентуално до средата на юли, и че всеки ден от тези месеци струва милиони левове. Да. В смисъл от толкова са огромни ползите, които ние, ако разбираме всичко това, което ни казва и го правим, действително можем да постигаме след това и като здраве, и като реализация в живота и в професията. Ами, да кажем няколко думи за тези дъждовни бани, които той да. Препоръчва. Това много ме впечатли. Не го знаех и смятам да го пробвам, да. Защото много той го описва, много вдъхновяващо да. Дори ми звучи. Всъщност, тези практики, които са до месец юни, са точно тези бани на ангелите, както той ги нарича. Да, точно така. Дъждовните бани, също така работа с земята. А иначе други практики, както и паневритмията, всички си имат определен период. Паневритмията е до есента. Има си упражнения за зимните месеци, но баните на ангелите, наистина той казва, че през тези месеци дъждовните капки са изключително заредени с жизнена енергия. И той съветва, дори и сега действат баните, като се отваряме една скоба, защото много хора казват, ма то сега има толкова химикали в атмосферата и така нататък. Дори и сега обаче те действат много благотворно, ако човек се остави при силен дъжд през тези месеци, да бъде изцяло измокрен, съвсем, да. Нали, изцяло да. Измокрен. След това веднага трябва да се прибере вкъщи, казва учителя Петър Дънов, да си смени дрехите, да се обтрие с суха кърпа и да изпие поне една чаша или една-две чаши приварена, топла приварена вода. И тогава тази енергия на дъждовните капки остава в него. Всъщност след светлината той дава много от другите елементи, с които работим. Той дава много практики за дишане и много водни процедури, които имат много хубав лечебен и оздравяващ ефект. Водни процедури, например, едно правило, което аз много години спазвам, е да се започне деня с изпиване на една чаша топла приварена вода.
и да се завърши, ако е възможно, и през деня да се изпие около литър, литър и половина вода. Да. Водата е част от нас, ние сме 75-80%, кърмачетата са 90% вода, така че когато ние пием повече вода, всъщност даваме възможност на нашите клетки да се изчистват от токсини. Да. Водата, той казва, това е течността на живота. Течността на живота, наистина. Да. Наистина. И дори и други такива практики, които също могат да звучат по-странно, но аз не съм ги пробвала, но смятам също да ги пробвам, когато човек, примерно, се чувства неразположен, скръбен дори, може да излее вода върху голям камък. Това, да. Той говори там и за камъка, нали, че да. Той не е просто камък, безжизнен, безчувствен, да, и така нататък. Да. Нали? И с няколко такива десетина поливания и разбира се, така да кажа, наричането, да. Както... Да, както в народни водата, ритуали има такива, да. Да. Облива камъка, нека така да отнесе водата и моите, нали, да, да. Скърби и тегоби. И аз съм убедена, че да. Това може да действа абсолютно обновяващо и да се почувства човек след да. Това по друг начин. Точно, точно така. И неговото учение има много голяма връзка с природата. И той ни учи, че в природата всичко е живо. И трябва да се отнасяме с благодарност, с почитание към всичко, включително и към камъните, които ни изглеждат като мъртва материя, но не са. Тази практика, която вие казахте, просто може всеки да я пробва и да види какъв е ефекта. Друго нещо с вода, той казва, ако сте скръбни или тъжни, също идете и изчистете един извор. И се наречете, както се изчиства този извор, така и нещо в живота ми, което е затлачено, нека да се изчисти, да се отпуши и да тръгне напред. Това са много хубави ритуали. Мисля, че ги е имало в дълбока древност и той ги възкресява по един много чист начин и бих казала по един християнизиран начин. Защото понякога ми казват, това са езически ритуали. Не са езически, защото той винаги казва, че в центъра на всичко всъщност той поставя Христовата енергия. И че тя е този живот, Христос, Христовата същност е този живот, който дава живот на всичко, който оживотворява всичко, който можем да намерим в цялата природа. Да. И за общуването също с цветята и дърветата има много интересни така предложения. Например, той казва, че не трябва никога да подаряваме откъснато цвете, т.е. рязан букет, какъвто всъщност много често се подарява, не бива да бъде. Това също е в унисон с последни изследвания, последни от преди 40-50 години, за растенията, за това, че тя ги боли. Има една книга «Тайният живот на растенията» и там се цитират изследвания в американска лаборатория, която след това е последвана в японски лаборатории, че растението изпитва болка. Това е доказано с детектор на лъжата. И дори когато човек с мисъл, че ще му изгори листото, само го помисли, то реагира с пик на оплаха. Така че всичко е живо. Съветвам тези, които не вярват, да намерят тази книга. Тя е издадена на български, «Тайният живот на растенията» в списание Съвременник. И да видим малко повече, да разгледаме природата по един друг начин, един по-красив начин, бих казала, защото тогава човекът се чувства като едно цяло с природата. И тогава, например, изсичането на гори ще ни се стори наистина един не само варварски акт, но напълно безумен, защото ние вредим първо на себе си. Унищожавайки природата, всичко това веднага рефлектира върху самия човек. Понеже аз практикувам интегрална медицина, това е съответствие между психическото състояние и физическите симптоми. И мога да кажа, то не е мое мнение всъщност, но съм съгласна на 100% с него, че някои от съвременните болести, които са бич за човечеството, са пряко свързани с унищожаването на природата.
а тя е нашата майка. И понеже този женски елемент, майчинския, се унищожава, всъщност женската част на човечеството плаща с епидемично разпространяващи се заболявания, като рак на гърдата, рак на матката. Това са органите, свързани с майчинството, да, безплодието при жените. Да. Това всъщност това е резултат на това, че ние вършим зло на световната майка, на майката природа, на майката планета. Да. Да. И действително, ако сме разумни, трябва да чуем и да разберем всичко това. Говори точно пак в тази връзка, говори за земеделието. Как трябва, нали, да се прави с мисъл, с песен, с молитва и как, ако един земеделец работи по този начин, ще има десетократно повече добиви и те ще бъдат много по-качествени и полезни. Да, така и аз имам приятели, които работят по този начин и наистина Чудесно. Това се получава. Наистина има такъв Какво резултат. Какво отглеждат това? Ами включително и плодни дървета. Тук, например, има един такъв човек в Видинския край, Иван, той е от Градец, който е известен с това, че присаждането на облагородяването на дръвчета и на него му се получава, защото той точно този подход използва. И много често го викат на различни градини да помага. Имам приятели в Айтос, които има градина на Бялото братство, които по този начин съдят дръвчета с молитва, с наричане. И това не е само в България. Миналото лято правих курс по паневритмия в Гърция, в едно общество Немея, в средата на Гърция. Те по същия начин се отнасят към растенията, по същия начин с всяко семенце се засажда с благословение и се изхранват от това, което те са си насадили и отгледали. Има други, да. Много такива общности по света. Надявам се, че и в България ще има повече. Сега познавам също много млади хора, които засаждат лимец. Лимец, да. Това. Те го даряват дори. Даряват го, защото учителя Петър Дънов е казал, че е срамота хляба да бъде купуван, да се продава хляба. Казва се в Евангелието, хляб наш насъщни. Той не е за физическия хляб, но и за физическия може да се отнесе. Хляба трябва да се раздава, казва той, и България ще бъде първата страна, която ще го направи. И те точно това правят, раздават. И жито, и брашно, и хляб. Да. Аз съм вземала от тяхното, разбира се, както пък и другото е вярно, нали, когато човек взема, трябва и да даде. Може да е един лев, може да е толкова, колкото му позволяват силите, нали? Да. Не става въпрос. Това е по свободна воля, ако може, ако има. Да. За да може да даде, защото взема. И аз съм вземала от техния лимец, наистина е страхотен, точно за житния режим. Вие активно и професионално се занимавате и с астрология. Нека да свържем тия двете неща, за енергиите и силите в природата, които влияят в човека, и с астрологията, и с така, бидейки виден на брега на една огромна река, река Дунав, учителя дава тълкование за това как една река, в зависимост от това в каква посока тече, как влияе на хората, които населяват нейните брегове. Да. Какво би трябвало да очакваме ние? Той дава като влияние, той дава дава значение на четирите посоки. Изток се свързва с мъдростта, запад с материалния свят, север с правдата и истината, юг с доброто. И фактически ние, България, се намираме от южната страна на Дунав. Тоест, би трябвало хората да са по-топли и сърдечни, отколкото тези, които се намират от северната страна на Дунава. Обаче има и нещо друго. Тя тече от запад на изток. Ние сме близо до източния край. Може би сме по-близо до мъдростта вече, отколкото там, където Дунав започва австрийската територия. И аз всъщност мога да кажа, че е така. Там запад е материалния свят. Там материалните неща са много добре уредени. Това е един подреден свят. Хората си грижат за земята си, обичат си я
и всичко е подредено чисто и много култивирано. Тук нещата на този план не са така, но пък мисля, че българите имаме духовност в най-дълбокия смисъл на думата. Едно нещо, което е едно дълбоко свещено чувство към живота. Аз всъщност това разбирам под духовност, което е идва от вековете и което няма връзка с материалното така благополучие. Дори бих казала, че обратното. Може би, защото сме изстрадал народ, може би заради това. И колкото повече на изток вървим, нали, една Индия, в която и ние понякога не можем да разберем и така да понесем тази действителност. Не съм била в Индия. Да. Която е още по-мизерна. Да. Така е. Но там пък наистина... Духовността е още по-дълбока. Да. Учителя казва, че България е написана на дланта на Господа. Това, той много често се служи с метафори, но за тях винаги има някакъв дълбок смисъл и той трябва да се търси. И освен това казва, че не всички народи имат свой представител в висшите светове, в божествения, най-висшата реалност, а българите имат такъв представител. Така че не искам да прозвучи шовинистично, но България е специална страна. Понеже съм пътувала доста, съм убедена вече и така на практика, че това е вярно. Колкото и да, да, колкото и да. Всяка страна, всеки народ си има своите приноси, своите прекрасни качества и всъщност, когато народите се обединят в едно цялостно семейство, тогава те като клоните от едно дърво ще направят така, че това цялото дърво да цъфти и да се развива. Искам да кажа, че не искам да подценявам другите народи, те имат качества, които българският народ, за съжаление, няма, като, например, така прецизност и точност, едно от качествата. Или дисциплината и правилата. Да, или дисциплината, да. Учителя казва и нещо, че българина има много силно е проявен разрушителния елемент у българина, което също е вярно, като виждаме как се изсичат гори, как се рушат, руши природата, примерно, а пък и други неща в по-такъв ежедневен план, вандалски актове по улиците и така нататък. Така че нямаме само положителни качества, обаче трябва, може би, да имаме малко повече вяра в себе си, българите. Да вярваме в себе си и да погледнем наистина точно по този, бих казала, дори вълшебен начин, който наистина може да ни открие много нови светове и, за себе си. Да разберем много повече. Ами, да, понеже времето да напредва и вървим към своя край, нека да попитам и това, тъй като действително с астрологията, да, не ви е чужда, меко казано. Неотдавна, отново тук, преди по-малко от месец, се писа за това, че е разчетен библейски текст и са направени съответните там изчисления и че краят на света този път е предвиден за 24 юни тази година. За деня на слънцето е неумен. Да. Много интересно. Да, аз работя астрология като астропсихология. Тук ще направя една вметка. Бащата на медицината Хипократ е казал, че лекар, който не може да чете планетите, по планетите не може да лекува. Това не го казват на съвременните лекари, но аз се занимавам активно с астрология, индивидуална. С мунданна или социална астрология, там имам по-малко опит, но по отношение на края на света, той беше предвещаван многократно. На 21.12. Да, 2012 се очакваше и не стана. После казаха, да, не имаше нещо за 2017, прескочихме я. За Нибиру, ако и сега, сега има нов край на света. Не, няма да има край на света. Напротив, за учителя казва нещо друго и аз вярвам на това. То се потвърждава и от астрономически наблюдения. Потвърждават се това, което може да се потвърди на физически план, а другото не може да се потвърди, може, вероятно. Той казва, Земята сега излиза от 13-та сфера и се качва в поле с по-висока вибрация, 12-та сфера.
Тоест, земята сега излиза от неблагоприятни условия към по-благоприятни. Единственото, което се иска от нас като човечество, е съответно ние да повишим своите вибрации, или с други думи казано, да улекнем по отношение на чувствата и мислите си. Да се отучим да съхраняваме, да храним, да даваме живот, да се въртим в мисли, които са тежки, песимистични. Ето такива, например, мисли на страх и на негативни чувства. Това е повишаване на индивидуалната вибрация. Светли мисли и доброжелателни чувства. И тогава, всъщност, човекът ще се движи в синхрон с това, което става с вибрациите на Земята. Той ще се повишава своята вибрация заедно с нея. В противен случай идват неразположения, невротични състояния или дори болести, защото когато цялото поле трепти в една определена частота, ние или трептим заедно с него, или започваме да отпадаме, да изпадаме. Но всъщност това, което казва учителя Петър Дънов за настоящето сега, защото той го е казал преди 100 години, но за сега и за бъдещето е много хубаво. И той казва даже нещо друго, че казва, лошите хора сега вече нямат време да се прераждат на земята. Тя няма да е за тях. Тоест, нека всеки от нас индивидуално да повишава трептенията си, да се огражда с по-радостни събития и чувства, колкото и живота да е предизвикателен, да е стресов. Ние сме тези, които трябва да го направим по-малко стресов. То няма да дойде от никъде другаде. Всеки човек индивидуално, както ако всеки си помете къщичката, ще бъде навсякъде чисто, така и всеки за себе си, за близките си, ако бъде така склонен да вижда доброто по-обече, отколкото злото, тогава ще се осъществи това повишаване на вибрацията на човешко ниво и ще си трептим в синхрон с планетата. Няма да има край на света, напротив, вървим към все по-хубави времена. Да. Много ви благодаря, доктор Балтова. Наистина беше удоволствие да поговорим. Надяваме се, че сме били полезни и вие, уважаеми зрители, доколкото е възможно, загърбвайте лошотиите, както се казва, или поне не се фиксирайте върху тях, опитайте се да ги оставите в страни, мислете положително и, разбира се, накрая да се върнем отново към животворния извор на словото на учителя, който казва: от вас се изисква вяра в себе си, във вашата разумна душа, и то дотолкова, доколкото тя да бъде свободна да мисли и да разбира всичко, което Бог е направил, това, за което говорихме до момента. Доколкото вашата душа е събудена, дотолкова и вие ще се ползвате от божествените блага в света. Бъдете твърди и устойчиви като камъка, услужливи като въздуха и благотворителни като светлината. Това беше нашето разбулване, скъпи приятели. Останете с програмата на телевизия Видин.